Свадьбе да направим.
младенци, за тяхните родители, за всички гости. Бъдете живи и здрави! Подарък за младото семейство от бащата. Аплодисменти, скъпи гости. Децата подраснаха, а ние остаряваме. Дай ни Боже, заведи децата си да гледаме. Големи сватби да направиме. Децата пораснаха, а ние остаряваме. Дай ни Боже, заведи децата си да гледаме. Големи сватби да направиме. По свите ти побеляя, децата ти пораснаха и в живота успяха. На корабай седи, косите ти побеляха, децата ти пораснаха и в живота успяха. На корабай седи. Айде готината колежка да направи малко хубави сръбски песни специално за най-щастия татко. Айде сръбско малко. Айде за най-щастия татко. Айде си си. Айде се повеселите!
noche veo cervelo, dai si cade gorcido, tutta camisa mironi, speranza, fammi, sto si va su, cervelo, cervelo, dai si cade gorcido.
Сестрата на младоженеца да заповяда веднага на дансинга. Един яки чек много специално за Тони Кръстев и за цялата компания. Айде, майстро, вие се! Дай!
шампиона! За Тони Кръстък и за Кюптето и за Одисей специално и за Тони Кръстък с най-бързия гол. Айде, кажете повече, майстро! Човека с голямата пачка. Айде, Тони, ти си! За най-бързия голф, който е като светкавица.
Ajde, puskaj. Като светкавица, фил. За най-дълзи едно специално. Yes. История, baby, ¿qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? What's up? Come on, let's go. Yes. Hey, момиче, запаси ми този сладък миг. Тричах на тук и там, навсякъде ще пипам и няма да питам защо. Yes. Yomi, Испаньола, baby, ¿qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? What's up? Come on, let's go. За най-бързия гол. Yes. За най-бързия гол специално. Имаш ли гол, имаш всичко, нямаш ли гол, нищо нямаш. Айде за човека с голфа. За Мерцедес 6 За голфа. AMG и RS7. За най-мощното Ауди и най-мощното мен. И за най-мощния голф. Шестницата, елате ми на старта, знаете машини. Обичаме си колите, но повече жените. Колите са до нас, жените са до нас. Много специално за кмета на Извор. Айде, кмете, на здраве. За кмета на Извор чакаме го на танцика. Сите на народа. Айде, кмете. Направи купона. Ти си шампиона. Момиче, запази ми този сладък миг. Айде, Тони, ти си. За най-бързи гол специално. За Полса. Yes. Испаньола, baby, ¿qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? What's up? Come on, let's go. Yes. И така продължаваме с поздрави. Всеки мъж изневерява само моя не. Пожеланието на младежите. Опет теми за младоженеца специално и за цялата компания, за всички гости, за младото семейство, за кулите и за всички приятели. Всеки мъж изневерява. И за кмета на Извор, айде кмете на здраве, чаша горе. Всяка си го пожелава. Ама той не ще, само не. Моят мъж е най-добрия. Мъжът съм не, уникален е. Аз каквото пожелая, всичко правим, само не е мой. Няма по-готти от моя мъж. Няма по-страхотен от моя мъж. Той е най-добрия в любовта. Аз съм ти желание за това. Няма по-готти от моя мъж. Няма по-страхотен от моя мъж. Той е най-добрия в любовта. Аз съм ти желание за това. Бара-бара-бара-каните. Ако не са ти Сигнал специално за Тони. Кажи го на си любаш и ти сладко. На си любаш, кажи го на си любаш. На пътешките ти, че е яко. Ще те забравя, че ми стане. Така ми е
Росинга. С най-добрия ключет от оркестъра, много специално
бригада за Тони Кръстев и специалната компания за младото семейство, за кумовете и всички гости. Най-доброто от Making It Live. Let me hear you. Бумбача. Мики, после да направиш битката, да шупваме. Айде, Васко. Znali si go, nevazmožni sve, sve običane, da se parame. Znali si go, teža slušaj sve, da ljubavlja, zanižati, rodi sam, every nas, sve. Благодарим! И така, вървиме по програма, по желание на газдата, шефа, казва. И така, уважаеми гости, продължаваме по сценарий, разбираш, и всички ритуали български трябва да бъдат спазени на една сватба, камера, екшен, и сами хубава българска музика. Само след малко ще продължим с купона. Уважаеми гости, поверието гласи, че при който се падне по-голямата част от битката, той ще команда вкъщи. За един в гръб преди към друг. Хайде, Самка, пусни към върнеш колата. Комата да се действа. Комата да помогне. Това е пита, чакайте, аз ще ви дам знак. Това е пита, което цяла нощ ще била умесена от комата. Вложена е много любов, не е спала. Стасала. Така, комата да помага за чупването трябва да бъде много равностойно и много точно. В който се падне по-голямата част, той комата вкъщи. На 3. 1. Чакай. Аплодисменти! При кой куме? Я да кажеш при кой. Я да видиме. При кой е по-голямата част, куме? Аплодисменти! Това означава, че булката ще чисти, ще готви, ще пере, ще гледа детето, ще пуска пръсмукачка, ще върши прозорците. Щом по-голямата част е при нея, по-големите къщи ангажименти са за нея. Аплодисменти за булката за младоженица. Разбрахме кой ще команда вкъщи. Продължаваме с поздрави. Айде, Владко! За младожениците, за кумовете, за всички приятели и от господин Червенски, специално за неговата компания. За Вало и за Калин. Айде, майстро. За Ват шефа специално. Рам-пам-пам-пам. Гелан, дали. Гелан, дали. Дудуре сте. Амена чопча. E vai eu sei, fiz o tudo bem, o que não chama.
приятели, специално. Продължаваме с поздрави. Браво, се уважаеми гости. Сега моля за внимание. Много специален музикален поздрав за семейството на младоженеца, за неговия татко, за неговата майка, поздрав е от неговата сестра, за булката, за младоженеца, за мама и за баба, за дядо, трудно, за всички роднини. Поздрав е от сестрата на младоженеца, за Чичо, за Еля, за цялата рода. За улица Рила! За улица Рила! Моята улица Рила. Майстор във всеки час презентае своя живота. Станимир специално! Айде!
Sen
Швеца и Забукана. Дай да видя колко ми бива, за да ти се малко. Аре карам да ме тази вечер умора няма, всички накрая, айде всички на хорото. Опусти се малко, а насаме и да ни е сладко. Опусти се малко, а насаме и да ни е сладко. Дай да видя колко ти бива, забавям се малко, а така дай малко дясно. Тази вечер си избира така. Ah
на чужбина самолетите да си вземете и извън чужбина да заминете на корабите. Супер сте, едно да ги груп няма да... Няма да карам в региона, няма да карам в региона. Хайде, машинка! Една пара пристига за Вики груп от камера! За сестрата на групата! Sada i si gledam Marija. Za Serdi, ajde Serdi, razaj se. Ti si čovjek gledam to pačke da vali. Te prestava zamali. Ti si čovjek gledam to grube drugari. Te žiro brati, kada mu napravi. Show! Специална! Пусти вас, пусти, няма грижа! То няма е 8 пода! Такава района, няма да гава района. Викат му е сдача, нашените разбивача. Отваря като фамилия, стой си като фамилия. Като прави зади да се возиш да си винаги с хубави жени, сърца винаги яки прижони. И си края на машинките, как и да не се зерам. И си края на рулетката, всички са ти по-добре на кажи на тия хора как се прави, пачката вали, вали. Кажи на тия хора как се прави, пачката вали, профили на памни. Хайде, да се спишкаме! И едно место, отиваме в Голена и трябва само за кавалера на себе, как се казваш ти? Заявям, айде по платката! Всеки говори, донесен ден, чужиния, кенцаре. Казват си, каже, лъжено финанса подкрепа за банката сметка на Вики, само от кавалера. Всеки говори, не забравя. Още една пара за банката сметка на Вики пристига от младежите, които му заявят най-червонната булка, най-червонна младеженост и всички гости. Конфираме сега да живея кабака, правя си какво да знам. Скрив се бери, откъдно да ме срам, конфираме сега, браво. Да живея кабака, правя си какво да знам, откъдно да ти гледаш смърти до зори и приятели нови, само за живота знай, ето това безкрай. Говориме сега, да живея кабака, правя си какво да знам. И сега моля внимание. Дайте с мене, не се младе. Младоженец, аз съм младоженец, кой като мен. Дайте с мене, не се младе. Младоженец, аз съм младоженец. Много внимателно. Само погледнете, като цвете. Само погледнете и не ме жалете. Дайте с мене, стегнете времето, да се помилете. Младоженец, аз съм младоженец. Моля внимание, от дамата в червено и от кавалера в бяло. Пристига още една пара за банката сметка на Вики груп. И поздравите отново са само за уникалните младоженци от приятелската компания.
песа, най-бързия сортата и неговата дама. За господина с бялата риза, нека пара очера му излиза, закаче ми е бързото и на челата. Пара се брат ми! За господина с бялата риза, нека пара очера му излиза, закаче ми е бързото и на челата. Моля внимание за Олег специално. Бабе Олег Ескобар, ти си бабе Олег големия дъса. Бабе Олег Ескобар, ти си бабе още няма да замага да свърти на Мики. Бабе Олег Ескобар, ти си бабе Олег големия дъса. Бабе Олег Ескобар, ти си бабе Олег. Абе брат, откъде я водиш тая прическа? Откъде я вадиш тая прическа? Мисля да си направи аз една отписка. За вчерата ти е жената, за че в нея държи си паната. Цак, марихуана, цак, яко бевана, цак, марихуана, много яко дана, много се раздана. Нещо мощно. Момчета, пиете ли бе? Къде са ви чашите? Айде на здраве. Нещо само пиете ми се струва. Вие защо не сте на танците? Айде да си добраваме. Айде майстро, още хубави песни. За най-прекрасните, за най-уникалните. Съпруга на сестрата на младоженеца. Очакаме Митко на танцинга. Къде си на Митак? Само за Митко от неговата любима. Заедно бачкаме за пата. Съпруга шепкаме на пата. Oh,
привличане. Let's go! За всички вас специално нещо модерно и уникално за глупите. Такъв да се роди, не се отглежда. Шоу! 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 Хайде сами! Такъв да се роди, не се отглежда. Като младоженеца, като шампиона, тежка категория. Айде, младоженец! Ти си вратнитарника, супер газан, оригинален спортиста рика, младоженеца. За младоженец и за кумовете, къде е кума? Кумо, къде е кумо? Nace, sabunka Herodes. Nace, zabesi Herodes. Hoje lavame na cidade. Nasai consegui, romântico bamba. Nace, zabesi Herodes. Nace, zabesi Herodes. Ai,
kumata. Pozdrav specijalno za sestrata. Ja je najkotirana. Pozdrav i za kuma i za kumata. Ajde sješki, gore krovata. I za Lelata specijalno malele. Ajde se najgopina trolena, ajde neka. Najmlada traža. Za Lelata specijalno. Sestričkom na ovu specijalnu pozdrav za dve sestričke. I za ulica Rila specijalno. Najgopinite, najgopinite. Za svički tarikati, originalno. Mercedes i Kara. Tarikatite. BMW se vozja. Muzikatite. Audi Kara. Šampionite. Ajde svički. Gore na sebe. Specijalni
Работи си, брат. Айде. Айде, ма фади я стигне една нагоре. Ще пея за вас. Брат ми от всички, ти си най-добър. Пари казаш, като били ти. Отворват да ти са всички.